Здравейте хора, аз съм FredLauncher.bg и днес за пръв път ще снимам на Skywars. Идай бързо, вътре, влизай! Да идвам. Тук са аз, него е с момето, привет. Окей, аз съм четвъртия, нали? Да. До мене ли си? И върнах се, окей. Тук има един мап с газ, нали? Да, ето то, виждаш ли ма? Скачам. Добре, и аз скачам. Какво става? Аз те виждам. Айде, какви хубави работи ще има. Вау, аз имам каменен меч с перяхте. Аз ще направя тогава каменен меч. Не каменен меч. Никакъв. Какви са гадни тия. Дървен меч. Водица, тя ми трябва лък. И аз имам лък. Стига вече. Взям. Трябва да си взема дърво. Долу няма друг чест. Тук само, ето там. Има ли трети чест? Кажи ми, че има... не, има айрон. Още по-хубаво. Миш се бия с камена, брат. Не, кажи ми, че има още един айрон. Хората знаят, че ми е любим. Влад, имало е бък. Не. Така доста. Сега ще си правя железен меч. Аз намерих едно бро. Защото се намерих айрон. Сега трябва само да си го сепка. Хоп. Как го килнах! Къде си? Бил го с бол. Ето то. Ще видя, ако някой те стреля. Не, аз мога да стрелям. То си има дъма меч, бе. Има два дъма меча. Диди е за тебе. За сега ще носи за железен. Ако дойдеш при мене... Да, окей, чакай. Трите айрон ми е готово. За сега само ще вкрафна един железен. Тук долу има чест. Да, не го е видял. Със сигурност... Кола? Както знае, аз мога да снимам сам. Аз съм... Вой направих желязна кирка вместо желязен меч. Говорим за сори, че ще има само 2 игри днес на Skywars. Да, за сега. 2 игри. Защото аз имам малко работа. Която е? Ще кажа след това. Окей. И да, с Кендо днес се запознахме в един сервер, който също скоро ще има епизод. Да, Кендо в Майнкрафт се казвам, ако някой не знаят. Предполагам, че ще играем с него в сервер. Окей, само още един остана. Сега... Бедрок, не. Сериозно ли няма че лапи за? Не, ви съм базикът с мене. Къде е последния? Само един още остана. И доста бързо умряха. На спална съм. Остава Кендо. На ти дъма меча. Давай. Чакай да ти дам още малко работи. Имаш ли стрели? Не. Аз имам. И панталони ми трябва. Не го знам. Нещо. Да, нещо. Ще ги взема. Така. Добре, къде? Виждаш ли го? Трябва да го намерим. Не сериозно. What? Сега да се върнем. Добре. Къде е той? Добре. Колко стрели имаш? 14. 4. Ето го, намерих го. Къде? Да го стреляме. Аз стил към него. Как падна? Хора, това беше екстрем лак.
Как само падна. Витя, че това беше екстремално. Ще продължа пътя. Да видим дали ще победим. Да набиеш. Да, но. Тук ли? Къде? За... Той е там, където почнах да падам. И да, ще върна, когато ще той дойде. Мито тук джъмпи. Ще не го бутнеш. А? Ще не го бутнеш. Не знам къде е. Се базикаш с мене. Не. Не се базикам. Опа, аз не съм рекордвал. Това. Дали ще спечелим? Ще заобиколя всичко, докато не го намеря. Минус 2 точки някой минус. Айде де. Май там беше. Ти ранг ли си в този сервер? Не. Аз имам ночи пълка. Ночи пълка ли? А ти играеш Skywars? Да. Докато се чакам да го Да, докато ме чакаш. Не, накрая ще падна. Аз ще падна вече. Няма, давай. Той се е изкрил. Вече снимам 7 минути един Skywars. Програмата ми си има само до 10 минути. Ще свърши. Не бе, аз ще обясня къде се свърши клиповете. А, да, Спре клипа, почва и на ново, аз ще... Да бе, окей, верно, в едно. Виж, брате. И как го джампих. Аре де, къде се намирал? И това се казва... Сега вече нямаме блокове. Има ли нещо хубаво? Имаме. Имам ли брадва? Не. Къде се изкрил? Ало на Skywars 2, когато умреш. Даже направо ще се самоубия. Що е? Направо... Просто... Ето! Добре, да се прицелим. Умирай! Не! Бързо! Няма да жертвам. О, яс. Това ми е шанса. Сега отивам го киля. Атака! Бий се като мъж. Само го спаря. Ах, той ще ми спусне лава. Ела бе, няма да се... Не! Умря ли? Умря, не! И аз победих! Окей, спри се клипа и после продължим. Да. Окей, хора. Набързо ще отида в лобито. Не казвай чао, защото ти сега ще се върна. Да, няма да казвам. Победихме само един път. И сега се връща. Сега ще се върни. Сега ще се върна аз. И добре.